И така, гама, сол мажор. След като сме владяли цигулката, упражнения сме направили, започваме с гамичката. Сол, си, до, ре, ми, фа, ре, сол. Разбира се, трудно е да свириш без да имаш слух, защото може да свириш нещо много грешно, понеже цигулката, тончетата ги избираш и ги намираш по слух и трябва да знаеш пръста, всяко едно тонче къде стои по грифа. Това е доста трудно и се изискват доста упражнения. Упражненията са в музикалните школи, които са подходящи за цигулка. Но за да видите, да разберете какво пише там, трябва да знаете нотичките. А за да ги научите, трябва да изкарате курса по солфеж. Така че, ако искате и имате повече информация, имате въпроси, може да ме последвате или да ми пишете.